Здравейте, зайци! Най-накрая ме видите след 2 месеца почивка. А това е Филип. В Севлиевския Кауфланд. Кауфланд Севлиево. Да. Здравейте. За тези, които го виждат първи път, което е малко защо го виждате за първи път, до описанието има канал. Неговия канал. Искам да го надъхаме да продължи с клиповете, защото той е спрял, защото е батал. Ей, виж ме, Ирима. Той не. Исках... Рапко. Исках да... Помниш ли когато... Малитал ще махне ли? 49 Та така, вече имам фотоапарат, смисъл, той беше леко болен, смисъл, не знам, нещо просто бъгне, не искаше да работи. Но сега вече мога да ви продължа самия. Но как това работи? Не ги изпуска тази добре, история. Добре, разкажи, надъхай се и разкажи, айде. Аз нямам какво да разкажа, просто вляза хвана просто, с апарата. Просто хвана апарата, включи го и той работеше. Просто работи. Два дена преди това сега се опитах да го направя също не работи, просто не искаш да включим. Това е била съдбата да дойде да го прави с магия, не знам. Да, съдба. Виж като си висок, брат. Аз съм висок. Я застани. Чакай. Ей те. Да. Така де, това няма да бъде обработено между другото. Не, че някой друг мой клип е бил обработван някога, но... Направо, да. И чувствайте се като част от нас в момента. Нищо няма, няма лъжа. Так, вие сте част от нас. Няма лъжа, всичко е истина. О, гледаш ли Бусайде? Не. Там за пак гледате Бусайде, защото той беше качил един клип, където някакво малко вика, няма лъжа, всичко е истина. Всичко е истина. Е, така, очаквайте скоро giveaway-а, който отложих, просто защото я скажи човека, че не иска после авторски права, който отложих, защото нямах фотоапарат, пък имах една идея, която ще направя, свързана с giveaway-а. Ще взема да изпъти. Филип си взима сок. Филип пие сок? Не, никога. Аз не пия сок. Той пие само хопи. Аз пия вода. Хел. Аз пия вода. Водата съдържа микроби, бе. Аз пия хел само. Когато...